И здравейте хора, аз съм KillerBG и днес ще ви покажа как да си изтеглите League of Legends и как да си направите акаунт. Аз няма да тегля, защото вече имам. Значи, пускате си в Google и пишете League of Legends. Ето така малко го сгреших, но League of Legends цвета, как ще излезе, както и да го напишете. Давно не съм качвал, извинявам се, но ето че сега ще има клип. Не качвах, защото камтасията ми спря, а пък си снимах с Фрапси и тя прави клиповете много големи. Този клип е с Bandicam. Добре, да започваме. Искаме Play Now. Това трябва да сте в регион L Nordic East по-скоро. Добре, ще изчакаме малко да зареди, защото с Bandicam като снимам малко ми лаги. Добре, ето като ви пуснете, тук си пишете някакво име. Да кажем, аз ще напиша YouTube. Парола, някой ще си измисля. Ето тук изписвате, трябва паролата да ви е с главни букви, малки букви и такова. И как беше цифри. После трябва да повторите. Добре, аз тук ще ги пиша набързо. Имейл адрес, си измисля някакъв. Добре, този е измислен. Как го написах това? Добре, тук трябва да напишете кога сте родени. Това мисля, че е деня. Да, това е деня. Добре, да кажем, аз ще напишем едно. Това е месеца. Ще напиша 12 месец и година 1798. Тук трябва да се съгласите. И тук трябва да напишете кода, който ви показва 2075. И натискате Play for Free. После тук Download the Game. Теглите си играта. Добре, това вече го спираме. Сега лигата. Тя не беше тук. Сетите сега. Това беше в ето. Riot Games. Аз май нямам Riot Games. Ето го. League of Legends. WoW.launcher. Съвсем малка е играта. Повярвайте. Добре, ще се върна след малко. Добре хора, върнах се. Сега да ви кажа, имам апдейт. Това е апдейт, когато има нов скин или нов герой или нещо такова. Трябва да ви зареди апдейта и после си пишете акаунта и паролата, която сте си направили, логвате се и сте готови. И това беше от урокът. Надявам се да съм помогнал на много хора. Не, всъщност не много мина. Надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, наистина, дайте лайк и се абонирайте за мен. И очаквайте още уроци и Minecraft ЦП. Да. Значи този днес е 17.
Аз ще кача след малко клипа, или пък може да го кача утре, не знам. И това беше от мен, надявам се да съм ви помогнал. Абонирайте се, коментирайте, лайкнете клипа и чао!